Здравейте отново от нас. Тази вечер ще приготвим едно ризото с скаморца и пиле. Отново загряваме гигантчето. Прибавяме свете. Целта сме приготвили предварително лъжко филе, нарязано на купчета. Сега ще запържим леко. Към него ще добавим предварително нарязани мащерка и розмарин. Изключително важно за тази рецепта е свежите подправки да не бъдат горени. Добавяме бяло вино. Деглазираме. След което предварително сме си приготвили ориз арборио. Това е тъй наречената ризото база. За нея ще ви говоря някои от другите ни предавания. Черен пипер. След като виното изгори, прибавяме бульон гарни. По този начин ще доварим ориза в тигана. Така сме приготвили прясно нарязан данос, скаморцата на купчета. Пармезан и масло. Това са останалите съставки, които ще добавим. За ризотото най-важният момент е да успеем да направим ориза ал денте. Това ще рече, че той е сварен, но не напълно до готовност. Трябва да хрупа изключително леко. За опитното око ориза все още не е готов, тъй като се вижда бялата част в средата му. Това означава, че все още е прекалено суров. Това е добър момент да го опитаме. Да. Още 2 минутки. Ще пристъпим към прибавянето на останалите продукти. Както забелязвате, арбориото придобива един кремообразен вид, което е изключително важно за италианското ризото.
почти редуцирана. В този момент си добавяме стомацата. Разбъркваме леко. И спираме огъня. Добавяме пармезан. Масло. И разбъркваме. Идеята на маслото и на пармезана е да ризотото да добие плътност. Също така кръмообразна структура. Ще бъде нашата чиния. Като отново ще покрасим леко. Така трябва да изглежда резултатът. Прекрасно ризотто за прекрасно розе. Това е Лефотограф. Препоръчваме го на всички, които обичат вкусната храна. Това е от нас тази вечер. Ризотто с скаморца и пиле. Добър апетит! Добре, това става на България.